че е поел към вярната посока. Коробен от всичко с костюм, изпразваше поредния куршум. По-лесно му е да отнеме, отколкото да се даде. По-лесно му е да отнеме, отколкото да даде. Доброто в него се бори, но лошото го е заключило в окове, а другото в него се разхранява като отрова. И злобата бавно го изпраща към гроба. Поредна задача, в която той е палача. В тишината на страча, хванал здраво в ръката на улицата господаря. Поредни стотинки изгърмяни, поредни съдби пропиляни, към земята приковани. Но каква промяна, съдбовна измяна. Нашия палач в сърцето си с дълбока рана. Погледът му се зърцава, неговата снимка изведнъж осъзнава. Неговия господар го заблудил и за неговата смърт на други го платил. Хванат в капана на смъртта, пронизан от кучул в плътта. Понесен от ярка светлина, загубил надежда, се пита къде ме отвежда. С последни сили се моли на Бога, съжалява, че е погубил толкова хора. Съжалява, че е почнал шибаната дрога. Знае, че се е запътил към гроба, но спокоен, че се е покаял пред Бога. Бог е чул от небесата и го спасил от светлината. Върнал му душата, гласове му нашепвали всичко е в човещината. Всичко е в човещината. Кинта да